И какво става, хора, преди да започне този клип, искам да ви кажа за още един важен апдейт на Epic Games. Както виждате, на 20 септември или онзи ден получих имейл, в който Epic ми пишат като Content Creator, че с моят Support Creator код, както и с всеки един друг, вече могат да се купуват неща от стора и по-специално Limited Time пакове, като Starter пакове, този пак забравих как се казва, Dark Bundle и така нататък. Всякакви пакове, които се пуснат, включително сега и батманския, закупени с Support Creator код, носят, нали, пари на контент креаторите. Това беше много яко. Аз мислех, че ще пуснат и за V-Bucks-ове покупки също да вземе някакъв процент. Тоест не някакъв, а както по принцип 5 долара на всеки 10 000 V-Bucks похарчени с Support Creator код, но за V-Bucks-овете остава непроменено и не се взима нищо. Но готиното е, че тези пакове, които доста хора си взимат, също носят някакви пари на нас и някаква подкрепа, защото беше тъпо, нали, само от item shop-а да се купуват, тъй като те напоследък пускат доста готини пакове и виждам много хора, които ги играят. Ето, всеки, който използва вашия support creator код за пакове, закупени с истински пари, вие вече ще получавате процент от тази покупка от вашите съпортери. Също така ще ви напомня да използвате Support Creator код в Item Shop, за да помогнете на мен, на канала ми и на Instagram страничката ми, която можете да видите долу в описанието и да я харесате. Тя е изцяло за Fortnite и не се качва нищо друго. Благодаря ви за вниманието и останете с клипа. И какво става, хора, аз съм Фенат и в това видео ще ви покажа вчерашния апдейт на Epic Games за играта Fortnite, който включваше колаборацията им с DC Comics и по-специално героите от този комикс на Батман и на жената Котка. Ако все още не сте видяли, Батман се продава като пак, който е за 19,99 и включва Батман от Comic Book, Батман от Dark Knight Movie Outfit, техните на метала, кирка на Батман и глайдър. Това е пак, който за мен си заслужава и по-специално си заслужава за хората, които са фенове на DC комиксите или поне на Батман. И беше готино Epic да го пуснат в такъв пак, защото получавате два Батмана, две на метала, кирка и глайдър. От друга страна пък, жената котка е пусната само в шопа. С доста готина раничка и разбира се два стайла с сложени и без сложени очила. Бат глайдера, който е типичния буквално глайдер в комиксите, с който лети Батман, е пуснат за отделна продажба и не е включен към стор покупката. Тук получавате ето този глайдър, който виждате. Батуин глайдъра. А този тук е Бат глайдър. В шопа има също така музика на DC Comics с Батман. Имате емоут на Бат сигнал. Тук Уип крак, което е за жената котка. Много готин емоут. И нейните кетс клаус, които са кирки. Като цяло, нещата по този апдейт са много готини. И наистина ми харесват скиновете. Вече на страницата ми прати един човек, който си го е взел с Support Creator код Fenacho. Аз лично бих помислил дали да си взема този глайдър. Другите неща няма да си взем, тъй като си взех Dark Bundle и не ми се дават още 40 лева след 2 дни буквално. Така, за първ път в шопа аз виждам да се продава скин за 1200, който инклюдва не бекпек, а кирка. Кирката е съвсем обикновена, но пака си заслужава и тематиката е свързана с извънземни.
Както виждате и от този emote. Други неща в шопа няма. Тук е преобразено с логото на Батман. Сега нека пуснем един Team Rumble, има ли? И да видим какво се случва в Tilted Towers, което е по-голямата част от апдейта, защото скиновете не са нищо, но наистина промяната на Tilted Towers е нещо голямо. Когато влезете в Gotham City, вашия глайдър се превръща автоматично в този, който е в шопа за 1200. Сега ще ви покажа. В Gotham City можете да летите. Освен това, видяхте, мисля, че ми изписа. Буквално дори да ги изхвърля тези глайдери. Сега ще ви кажа, нека да си ги хвърля последния. И отваря ето този глайдер. Мега маняшки е. Мене много, изключително много ме кефи глайдера. Между другото, това са сградите от Tilted. Преди да стане още не от Tilted, но са реворкнати. Вижте сградата. Мисля, че всеки, който играл, би трябвало да я познае. И в момента е топ локация. Наистина много, много, много хора падат тук и е лудница. Нека да ви покажа как работят. Как се казва? Експлозив. Батаранг. Окей. След като го хвърлите, то остава там. И когато го стрелнете гърми. Така по-нагледно. Когато хвърлите няколко заедно и оцелите едното от експлозията на това гърмът всичките. Това е, за което ви говорех малко по-рано. Батманския граплер. Защо ми даде такъв? Просто не ми даде батманския. Искам да отидем ето тук. Горе. Стига да е. Окей. А тук има черква, което е ново. Ето го моста. Наистина много яко, много яко. Препоръчвам ви наистина да влезете и да. Опа, ето го. И да видите за какво ви говоря, защото е просто маняшко. Добре хора, това беше всичко от мен. Пожелавам ви лек ден, надявам се апдейта да ви е харесал. На който му е харесал, може да остави по един лайк. И да се абонира за канала ми. Аз бях Фенат и до скоро. Едно последно апдейтче. Забравих да ви покажа, че има Welcome to Gotham City Challenges, които ще бъдат активни още 9 дни и 2 часа. С тях можете да вземете, ако изпълните 2 челенджа, можете да вземете loading screen. 4 челенджа взимате банер с нали, Батман логото, и ако изпълните 6 челенджа, взимате ето този глайдър на жената котка, мисля, че е това. Отделно челенджите са deal damage to opponents with an explosive batarang, или по-точно с това, което ви показах по-рано в клипа. Взимате ето този спрей. Light up different bat signals outside of Gotham City. Можете да потърсите в интернет къде са тези сигнали. Имате Use a Batman Grapnel Gun in different matches, който ви носи 10 Battle Star или One Tire за Battle Pass. Diffuse Joker Gas
Canis are found in different named locations. 10 battle stars. Deal any damage to opponents within 30 seconds of using Batman Grapnel Gun. И light a bat signal, use a Batman Grapnel Gun and deal any damage with an explosive batarang in a single match. Още 10 battle stars. Общо взето тези челенджи можете да дигнете 10 тайера, т.е. 5 тайера. Да вземете loading screen, spray, banner и най-якото глайдър. Вече официално това е края на нашия клип. Харесайте ни, абонирайте се и чао!